Сега обаче ще погледнем от яйцата към козунаците. Майстор пекар заряза Майами, забележете, за да се върне в България и да меси хляб и козунаци. Той управлява малка пекарна в Пловдив, а мечтата му е да възстанови старите български традиции и отношението на хората към хляба. На Велики четвъртък Илиан Велков ни среща с него. Димитър Йолтов е работил дълго време в пекарната на Еврейн САЩ. След като натрупал опит, папки с рецепти и работил всекидневно по 15 часа на ден, се решил да се върне в Пловдив, за да отвори малка пекарна. В Страстната седмица в нея приготвят предимно козунаци. Ами ние имаме три вида. Класическия, един, който е с лукум, защото българин много обича козунак с лукум, и един, който е тип панетони, с шоколад и различни видови ядки. Слагаме три вида ядки, работим с хубави италиански и белгийски шоколади. Може би това. Съставките са много важни. След COVID кризата, според мен, много хора, за да намалят цените и да станат конкурентоспособни, бутнаха качествата на самите съставки на всички продукти. Слава на Бога, брашното ни е уникално българското и с много добри спецификации, това дава добри резултати при печенето, разбира се. Пекарната на майстора е една от най-известните в Пловдив. Той е член на холандската пекарска школа и от тях получава закваска за хляб. Оригиналът е на 300 години и идва от френски манастир. Аз смятам, че е известна, защото Пловдив винаги е бил еснавски град, занаятчийски такъв, и нашата пекарна е тип занаятчийска, точно такава. А и може би с усърдие и постоянство, 16 години са малко време. Непрекъснато идват нови и нови хора, които са чули от други хора. Интернет доста помага. Наскоро имахме два автобуса с американски туристи, което беше много готино. Младежи, тинейджери. И те се снимаха, шерваха, Инстаграм. И това се случва непрекъснато. И много чужденци минават през нас. Почти всеки от екипа говори чужд език. Хляб се прави с любов, козунакът също. Това е мотото на майстора пекар. И допълва. Нужно е търпение. Добри съставки, български ако може, много време, търпение, изпичане, което също е доста важно, и любов при замесването. За твоя ден в Пловдив, Илиан Велков. Благодарим и на Илиан Велков за